скъпи приятели, края на седмицата. При мен е един доказал се вече сладкар. При мен е Лина Амури. Лина, много се радвам, че си ми на гости. И аз също, благодаря за поканата. Пристигна от Бургас, за да снимаш при мен. Какво ще покажеш днес? Ами днес съм решила да направя един мой любим френски десерт, който според мен е подходящ за всяко домакинство да се приготви за празниците, понеже съдържа и нещо, което има всеки дом. Това са мандарините, типично за Коледа. И бърз е, лесен е и е много вкусен. Добре, откъде започваме? Започваме с най-специфичното за финансие. Това е гореното масло. Интересното при него е, че се разтапя до такава степен, в която започнат да се появяват въгленчета. Да се карамелизира. Да, и те всъщност придават интересен вкус в Добре, ти започваш да готвиш маслото, аз ще накисна желатина през това време. Да. Една шпатулка. Веднага получаваш всичко. Заповядай. Благодаря. Кажи ми от кога се занимаваш с сладкарство ти? Професионално от около 1 година. Иначе като хоби и сладкар, може би още от тинейджърските години, да. От малка имам страст към сладкарството, понеже израснах в дом, в който винаги имаше домашно приготвени сладкиши, торти, десерти. И реших, че искам и моите деца да растат в такава среда. И откакто станах майка, още повече приготвям у дома. Непрекъснато се готви нещо вкъщи. Да. Остава ли ти време покрай цялата работа и всичко останало да готвиш вкъщи? Ами, за мен аз всъщност се почивам, когато приготвям десерт. Това е времето, в което релаксирам. Моя релакс е когато приготвям когато десерт. Готвиш? Да. Значи ти си имаш една кулинарна терапия, която си е твоя. Ако искаш, аз да се захвана с маслото, добре, а ти почва следващия процес, аз ще го дебна да го карамелизирам правилно. Добре, в такъв случай аз мисля да започна да приготвям захарния сироп, но за него също ще ми трябва и котлончето. Един котлон, значи виж сега, да. Аз си имам изненада за теб. Стой тук, пази, добре, дебни. Веднага ще извадя още един котлон за теб. Ето тук насред масата ще го сложа. Та-дам! Още един котлон. Взимам касерола. Значи това само сладкар може да ти дойде вкъщи и да поиска всички възможни уреди. Миксер, котлон, захар и вода, нали? Захар и вода. Захар и вода. През това време може да сложим жълтъците да се бият. Разбира се, имаме жълтъци. Да. И пускаме миксера да максимална скорост. На максимална скорост. Сладкар студиото. Котлон, миксер, всичко работи. И ако може и още един миксер, ще бъде супер. Не прекалявай, ще използваме този и втора купа съм ти приготвил. Трябва ни термометър. Колко градуса? Между 105 и 110, защото след това става доста гъст вече сиропа и няма да може да се получи това, което търсим, всъщност да досготвим самите жълтъци от захарния сироп, докато се бият. Така че до 105-107 е добре и тогава вече можем да ги налеем към жълтъците. 86, 89, 93. Вече сме на 100 градуса. 105. Тук сме почти. Колко каза? Готови. Между 105 и 110. 108. Готово. Чакай сега да спра нещо да пищи, защото всичко пищи вече. Сега трябва да налеем към жълтъка. Сипвам. Тук също сме готови. Сега трябва ли да се охлади? Добре е да се охлади до около 55 градуса. Направо го слагай на мрамора, страни, там дясно. Супер! Имаме захарен сироп, който е в жълтъците. Този котлон вече не ти трябва. Вече не ни е нужен, да. Прибирам го. Какво следва? Сега трябва да избием мекото сирене с сметана. Съвсем лекичко да го разбъркаме. Значи, виж, аз имам един друг миксер под ръка. Добре. Видяло се, че няма да се справим само с един. Браво! 2 миксера, 2 котлона. Чудесна си!
Взимаме меко сирене. Сметаната също ще ни трябва сега. Сипвай сметаната вътре. Така. И отивам да разбия. А през това време мога да взема една касерола, така, в която ще затопля пюрето от мандарина. Разбира се, получаваш искаш ли тази от сиропа? Да, чудесно с нея. Ще се... Опитвам се да не цапам много. Изключително подреден съм. Трябва да стане кремообразно, нали? Да. За мъничко. Ето, толкова му трябва съвсем. Да. И ще прибавим към него всъщност пюрето от мандарина с желатин. Аз сега ще дойда и на ръка ще го прибавим това. Да. Еха, тук всичките чини подскачат. Жълтъците са почти избити. И желатина е готов, разтворен. Всичко пада. Супер. Сипвай. Реших да използвам такъв крем, защото самото финансие е доста сладко и крема с мандарина ще балансира добре вкуса. Почти сме готови. Трябва да няма никакви бучки. Го покажем. Още малко му трябва. Една идея само. Не виждаш какво става, нали? Да. И си дигаш на пръсти. Кажи ми, ще се дръпна аз. Това е готово също и него ще го прибавим на ръка към това кремче. Добре ще му подхожда малко настъргана портокалова кора. Ето има портокал. Да. Вземи си, ето ти един зест, за да ти е удобно. А аз, за да могат нашите зрители да виждат по-добре, ще го прехвърля. Не ми си искаше да цапам, но ще се цапа, видяло се. Кажи ми, Лина, какво правиш сега? Имаш си собствен бизнес. Да. Имам собствен бизнес, в който ежедневно експериментирам с нови рецепти. Не обичам да повтарям нещата. Всеки десерт, който приготвям, следващия път ще има нещо различно от предния път. Клиентите при мен опитват различни неща всеки път. Откъде идва Лина Амури? От Палестина. Така. Да. Баща ми е палестинец. Роднините ми там също са доста близко до кулинарията. Занимават се много сериозно с... Използваш ли арабски подправки в твоята... Ами в сладкарството не. Но в солените неща, които приготвям вкъщи, да. Доста подправки. Толкова достатъчно ли? Чудесно е. Можем да сложим вече и другия крем към Работя по въпроса. Значи и само да кажа, че никой не ме е юркал толкова от доста време. Не се притеснявай. Още малко да стигне. Кажи сега. Прибавяме жълтъци с захарен сироп, избити на хубава плътна пяна. След което е добре да се поохлади малко. Че има два варианта. Един вариант е да го сложим в шоковия фризер и да го разбъркваме. Другия вариант е да го сложим в хладилник и да го изчакаме. Сега само разбъркваме, нали? Да, само го разбъркваме, да не спадне самия обем от яйцата. Затова не го бъркам с тел, за да мога да го запазя максимално. Все пак това е един доста стабилен жълтък с сиропа. Аз отивам да го охлаждам, ти кажи какво следва. Сега е ред да си приготвим самото десертче финансие, за което пак ще ни е нужен миксер. Разбира се, ето ти. Миксер, моля ти се. Добре. Аз отивам в хладилник за малко. Този крем е готов, нали така? Да, да го изстудим. Трябва да го охладим до степен да може да го шприцоваме. Точно така.
Имаш захар. Колко яйца? 5 яйца. Трябва да избием добре с яйчицата. Чупим ли ги в нещо контролно или не? Директно вътре. Само директно пазиме вътре. черупки да няма. Да, точно така. Едно. Само ми кажи добре да си справям. Чудесно, много бързо. Малко ваниля. Имаш. 5. Събираме всичко. Ето ти малка лъжичка си вземи от тук за ванилията. Слагаш я сега, още преди избиването, така ли? Да. Да има. Нека да има. Аз за ванилия съм винаги съгласен да има. И на миксера. Дигам и пускам. И сега го оставяме да се бърка, докато се избие. Стане хубава гъста пяна от яйцата и захарта. Ще стане. Ще му трябва време. Един чудесен пандишпан, към който ще прибавим бадемовото брашно. Бадемовото брашно, всъщност десерта е безглутенов. И безглутенов всичко отгоре. Да. Имаш ли емблематични любими десерти, които правиш? Това е най-любимия ми десерт. Точно заради това исках да го приготвя при вас. Много ти благодаря. Стига сега при вас. Стига, че ли не се познаваме и ми говориш на вие. Свърши тази на вие. Вече си тук и си говорим на ти. Добре. Аз ще разбъркам още един път крема. На колко градуса ни трябва фурната? На 170 градуса за около 13-14 минути. Лина, каква е твоята кулинарна мечта? Всъщност, на мен точно заради това ми харесва сладкарството, защото е нещо, което няма как да научиш някога или да стигнеш до едно определено ниво и да кажеш готов съм, вече знам, нямам какво повече да взема от тази професия. Това ми харесва, че винаги има още какво, нещо ново, нещо интересно. Тоест никога няма как да... Аз не мога да ти кажа колко години съм в тази професия и всеки ден уча нещо ново. Да. А пък най-много се обогатявам, когато дойдат гости като теб или като други колеги готвачи, сладкари, дори любители, домакините, когато дойдат при мен и покажат техния кулинарен свят, тяхната кулинарна библиотека, техните пътешествия. Както казваш ти си бащата палестинец. Да. В същото време ти имаш страхотна кулинарна библиотека, която е доста различна от всички нас и може да покажеш много интересни неща. Виж кое е хубавото на този миксер. Готови сме. Ние сме готови. Да. Разбираш, не е нужно 7, 8, 10, 12 минути. Ние сме буквално готови да направим този пандишпан. Сега намаляваме. И остана ни да прибавим само бадемовото брашно на ръка. Идвам. Ти прибавяш брашното, аз ще бъркам. Добре. Ще бъркам с силикон, за да може да не спада сместа. Слагай. Бадемово брашно, хубаво е да няма бучки. Давай. Смело, не ме жали. Наскоро участва в един много голям кулинарен конкурс ти. Така е. Какво направи? Направих доста компонентни десерти, от които едната част от нещата, които трябваше да приготвя, беше нещо, с което не съм се сблъсквала до сега, именно шоколадът. Шоколадова скулптура. Да. Трябваше да направя шоколадова скулптура с доста големи размери, при което и шоколадови бомбони. Това за мен всъщност беше най-голямото предизвикателство. Но мисля, че се справих възможно най-добре за знанията, които имах до този момент. Като другите неща, които приготвих, бяха профитероли, които бях напълнила с един чизкейк с тахан и халва. Също така приготвих един десерт с козе сирене, с черен шоколад. Комбинирах нестандартни продукти по интересен начин. Как го възприе журито? Къде стигна ти в конкурса? На кое място? На 3-то място съм в конкурса, което за мен е голяма чест. Беше много силна конкуренцията. Да, беше много силна, беше много вълнуващо, много адреналин, с удоволствие до година пак ще участвам. Как беше 7 часа в бокса? Минаха много бързо, не ми стигнаха. Поне още 2 часа ми трябваха, за да успея да приготвя всичко във вида, в който си го представях финално да бъде.
Но определено струва си много опит. Вълнуващо преживяване, което ще помня за винаги. Със сигурност. Това е човек, когато влезне в такъв състезателен режим, изведнъж всичко тогава времето спира и започва едно обратно броене и гледаш как едни 7 часа те не стигат за нищо. Да. За нищо. Някъде още една форма си бяхме приготвили. Помниш ли къде я сложихме? Не я виждам. И аз не я виждам. Чакай да погледна къде съм я сложил, защото със сигурност приготвих. Каква е идеята сега на мандарините, ти кажи? Мандаринките предават свеж елемент в десерта и става също така още по-сочен, защото мандарината успява да запази своя Поискам мандарини с тънки кори. Много ми хареса. Ами те са най-сочни, мъничките мандарини. Много ми хареса как си имаш своите точни желания, знаеш какво искаш. Може би трябваше един пош да взема и с него да го сложа. Щеше да ми е много по-лесно, но поне в големите форми беше едно. Сместа за финансието и с една лъжичка ще сложим малко от прегорялото масло отгоре. Това ни е бонус, да знаеш. Имаме едно нещо, което го правим за телевизора, едно нещо, което го правим за екипа. Така е. За всеки трябва да има. Трябва, значи подмазвам се аз. И сега, ето една малка лъжичка. Дай сега от прегорялото масло навсякъде да го поръсиш. Вече сме го изпекли и се охлажда нашето финансие. Сложил съм го да се охлади максимално бързо в шоковия фризер. И ти реши да направиш ганаш. Един шоколадов ганаш с черен шоколад. Който той защо? Да предаде лека горчевина на десерта. Имаме сладко, имаме кисело и малко горчево. Кипваш 200 мл сметана с 200 грама шоколад и една силиконова шпатула. И след това ще си залеем десертчето с черния шоколад. Само да видим дали ще го извадим. Да, значи това е най-важната част. Едно по едно. Първо видим дали ще успеем да го извадим. Първа стъпка. В тази купа, че е по-голяма, ще ти сложа шоколада и като кипне сметаната, директно изсипваш. Аз проверявам докъде сме с охлаждането. Почти. Точно като стане ганаша, ще се получи. Ти си харесал и чиния, видях. Да, крема също ни е готов. Крема е готов и съм го сложил в пош. Значи аз съм толкова съм избързал вече. Завря ли? Да, готови сме. Това за мен. Гледам си много чинии са тук на масата. Ти си харесала цвет на чиния. Шпатулка ще взема, за да го извадя. Дина, кажи ми малко повече за твоето семейство. Моето семейство обича да се похапва. Доста вкусни и сладки работи. Дъщеря ми вече е на 9 и активно участва в сладкарството, когато не е на училище. Ми помага понякога да правим десерти. Сина ми... Това е доста крехко. Така ли трябва да бъде? Мекичко. Мекичко, крехко още. По принцип е добре да се поизстуди и маничко още, за да можем... Ако го сложа още да се изстуди, обаче... Ганаша ни е готов. На път съм... Вчупи го! И сега какво? То стана... Стана на трохи. Всичките ли? Не всичките. Може би някои като се охладят ще станат супер. Да, по-препеченичко.
тук сме готови. Сега вече не знам откъде да подхвана. Не. Разпаднаха се двете, които тръгна да вадя. Чакай да го опитам. Пробайте. Вкусът е най-важен. Много е вкусно. Може би ще трябва да измислим алтернативен начин да го сервираме. Добре. Имаш ли идеи? Може да пробваме и с другата формичка за финансие. Или тя не е достатъчно изцедена? Нямам представа. Сега ти, ако успееш да го извадиш, вече ще е неприятно. Аз да не успея, ти да успееш. Сега ще видим. Стискате ми палци. Стиснал съм ти. Да знаеш този смях, дето е в залата в момента, колегите... Чакай да си капна. Добре. Ти продължавай да си вадиш, аз много е вкусно. Видим другото как е. Няма да се извади според мен веднага. Добре е да... Успя ли да извадиш две? Сега ще пробвам още един път с... Как ще си широка шпага? Ето. Това е крехко, нежно. Десертче. Да, ще продължа да се опитам да вадя. Не, ще го сложа да се охлажда още, за Нека да да се охладят. Да ги извадя, а ти ще завършиш тези. Кремчето. Сега е момента да го използваме и него. Аз мисля, че дори така да остане си много рустикално. Така е, да сложа на следващото, а ти почва да декорираш. Чакай да не го разваля. Така. Вие може там да... Чакай, че тук нещо съвсем се увъртолих. Както ви харесва. Не мога да кажа, че ми харесва. Може отстрани в самата чиника. Добре. Така по-бива. Да. Тук? Да, нека да има. Аз мисля, че... Малко мента. Ще малко при теб? Да. Виж. Аз какво можах да направя? Искам да ти кажа, че... Нищо. Добре, ще оставим само едно. Ето така. Това ще поставим за дегустация. Лина Мури беше на гости и направи едно финансие, което аз път можах развалих. Скъпи приятели, със сигурност ще трябва да идва пак, ще дойде с нейната малка дъщеря, за да готвят заедно и да направим нещо още по-интересно. Аз тогава ще гледам много да ме пречи. Довиждане, това е всичко от нас за тази седмица. Гледайте ни от понеделник пак. Финансие, крем с мандарини и ганаш с черен шоколад. За финансието 250 грама масло, 250 грама захар, 5 яйца, 250 грама беделно брашно, крем с мандарини, 90 грама захар, 50 мл вода, 6 жълтъка, 5 грама ванилия, 5 листа желатин, 150 грама пресни мандарини, 100 грама пюре от мандарина, 500 грама меко крема сирене, 100 грама избита сметана 36% масленост. За ганаша 200 грама черен шоколад и 200 мл животинска сметана, филиран бадем за поръсване и клонка касис за декорация.